Здравейте, хора! Днеска сме в крепостта, тъй че като играхме ето тук, ги бихме два, а не де един на един. С първият ние ги победихме, ама после вторият те ги победиха. Това е крепостта тук в Мезек. Да, тя е голяма. И тук има някаква си барака. Че, какво има тук? О, Калинка! Калинка! Само ни връщаха нещата на местата. Не са ни помагали. Вижте Калинката. Тя фръкна. Ето го, ня печага, моя приятел. На екскурзия, ето го и другият. И се качва в крепостта. О, така, си оставам нещата. О, тук има барака. Има барака да седнем. Печага, аре, бе! Той не ти е печага. Той ми е приятел. Това е един друг. Нела е Попов. Оказа се... ма какво има тук? Има трон! Мага! Вижте каква хубава гледка, чакайте от по-близо. Каква хубава гледка, хубава. Ето е едно момиче. Ето ми е. Добре. Къде се нима? Чака. Само да се забрави храницата в... Айрена, искаш ли на дървото? Ай, на шах. На шахът. На шахът. Защо? Защото няма да го пипаш. Само ще гледаш нема надолу. Да виж какво. Чай, че ме извикна ма приятеля. Аре да седи. Гледай. Защо не дава като не ядем да играем? Големи шах. Аз не се нося раница. Аз нямам нищо за яде. Вече. Това го преместила, това на мен. Майка. Имаш също раница като моите. Да. Аз се кача на знамето. Айде да учим да се качим на знамето. Не. Аз отивам на знамето. Течката моя стайка. Отивам на знамето. Не. Оле. И ще има тук врата. Преди 3 минути. Защо не може тук? Не може. Долу ще падне. Няма. Вземеш да си изсулиш светлинката прави. Няма. Ето го и знамето. Тук е гледка към къщите. Че е по-близичко. Ето. Уау! Добре, сега слизам. Ветъра ще набутни. Така, чакайте да слезиме. Отиваме натам. Не, къде да отивам? Чай, ще отива при приятелите. Забеднячки. Не може да се качим на знамето обаче. Виж къде съм аз, виж къде е маста. Аре, на шаго е. Аре. Аз съм Не, аз играя. Аз съм Не, аз игра. Аз игра. Не, сяден съм. Сяден съм и ще такова за царицата. Така. Не, аз съм първи. Чакай малко. Добре, тук Янев играе също пешо на шах.
Така, сега е пешо. Брат, няма ги чака. Бихме ги! Бихме ви! Бихме ви! Ето ги загубинячките, които загубиха рундат. Ето ги момичетата, които... О, чакайте, мога да се кача на това дърво. Чакай, това е моето. Дръж, снимай ма как се качва на дървото. Чакай, ще покажа тук какво има. Това какво е салфетки. Чакай, салфетки. Айде бе! Салфетки, футболни, нека да видим какво има за ядене. За ядене. Чика, имаме сочи и гай. Ай, сега показвай. Юнайдан! Те кани чинари ще чуя дой. Юнайдан! Юнайдан! Ето, здравте! Кани чинар! Ангеле! Кани чинар! А да, ей, аз ги виждам, ей ги бе! О, тила! Ей! Але малко да му разпочи! Виждам чинар! Не се повика. Какво има на там? Чакай. Охо, каква гледка! Чай на по-близо. Красота, бе! Красота! Добре. О! Тука... Ай, казвайте чао за видеоклипа! Чао!